Добро утро отново на зрителите и радиослушателите на тази сутрин. Защо директорът на художествената галерия в Ловеч отказа да окачи портрет на апостола на свободата Васил Левски? Това ще изясним в следващите минути. Скандалът гръмна вчера, когато се разбра, че директорът Спас Дочев е обидил творбата на художника Тихомир Антонов. Нарекал я срам за апостола, който не подобава да виси на каквато и да е стена. Художникът е до мен в студиото. Добро утро. Добро утро. Първо обаче ще чуем по телефона директора на Ловешката галерия. Добро утро, господин Дочев. Добро утро на вас, на колегата, добро утро на зрителите на BTV. Защо отказахте да окачите портрета на Левски от Тихомир Антонов? Позволете ми първо да кажа, че вчерашния ден, в който прочетох във вестника на първа страница това заглавие, беше един много хубав ден за Ловешката галерия. Откри се една много добра поредната изложба, която гостуваме в парламента на Република България. Това е една колекция от близо 60 творби на Нерон. Това е второто гостуване за тази година в София. Първото беше в Национална художествена галерия. Разбирам, господин Дочев, колко хубав ден е било това за вас. Кажете обаче сега конкретно на въпроса, да не бягаме от темата. Не бягаме. Аз просто искам да тръгна от там, че аз съм длъжен да защитя името на галерията. Затова започвам от там. Слушам ви. Добре. Защо отказахте да окачите този портрет на Левски? Аз мисля, че колегата спечели с това, че неговата творба не беше окачена в експозицията, тъй като той от няколко години участва в тези есенни салони в Ловеч, и то не с лоши, а с добри творби. Едни познати теми. Той рисува така много добре прелистите на женското тяло. С какво ви скандализира неговия портрет? Дори сме купували негови творби и аз за това казвам. Значи, мисля, че колегата спечели с това, че неговата творба не беше окачена в експозицията, но загуби с това, че я показа пред цяла България сега. Какво спечели и какво загуби? Това е интересно, ще говорим след малко и с автора. Вие сте определили този портрет като гей-подобен. Това скандализира господин Дочев. Аз искам първо да ви кажа, това не са точно мои думи. А какви бяха вашите думи? Как нарекохте Моите този думи портрет? бяха, че този портрет няма излъчване няма мъжественост в неговото излъчване. За мен Левски има много по-други черти. Това е, мисля, че за да се нарисува един портрет на Левски, мисля, че човек трябва да подходи не като рисуването, което да му е хоби, както на колегата. Много се извинявам, да бъде господин Дочев, за да се хване да рисува Левски. Използвали ли сте думите гейски устни? Не. Не сте използвали такова. Въобще думата гей не е присъствала в вашето определение за този портрет. Мисля, че не. Мислите? Да. Казахте, че само му липсвало мъжко излъчване. Да. И може би някой е приначил моите думи, отишъл малко по-нататък. Това, че съм казал, че ако трябва да се прави портрет на някой друга фигура, някое друго лице, може да се правят импровизации, но мисля, че с Левски това просто не бива да се случва. Не е ли това цензура, което сте извършили? Мисля, че не е цензура. А какво е? Как ще го наречете? Всъщност, вие определяте, че този портрет не е мъжествен според вас и не заслужава да виси. Всъщност, вие ли сте човека, който определя кое да се включи в тази изложба? Предварителна селекция няма ли? Вие сте скулптор, доколкото разбирам. Разбирате явно и от живопис, художествени качества приписвате. Вижте, аз не си приписвам. Доста време работя и се занимавам с галерията. Работил съм с много автори, с много творци. В случая ме питате дали е имало някаква цензура. Цензура няма, но не може пък и на всяка цена всяко едно нещо, което се направи в къщи и да се сложи някъде, така, в случая в една галерия. Кой избра, господин Дочев, тази картина да стигне въобще до галерията, за да говорим за нея в момента? Как стигна тя до там? Мисля, че трябва да попитате автора. Ние си ги каним всички творци. В изложбата в момента участват 58 творци. Тихомир също е поканен, той е между тях.
както всяка година, и той е донесъл тази творба. Други години той е носил една, две, три работи. Нещо ми липсва. Кой определя това? Казвате в едно ваше изказване, колегите живописци смятат, че е срам за Апостола. Кои колеги? Ами, негови колеги, които го познават, които са завършили също Търновския институт, които го познават и по-добре от мен. И се посъветвахме с тях. Те ми казаха, че това не е творбата, която представя възможностите на Тихомир. И затова решихме, че тази творба не бива да се слага някъде във ъгъла, по-добре да бъде свалена. И ако той беше дошъл, щехме да разговаряме с него. И мисля, че просто нямаше да има абсолютно никакъв проблем. Това щеше да бъде негов плюс. Научих, не знам дали е така, вие ще ми кажете, че брат ви също е рисувал Апостола и този портрет виси в кабинета на кмета на Ловеч. Така ли е? Да. С този портрет на брат си ли сравнявате произведението на Тихомир Антонов? Той ли е достоверният образ? Даже не бих си позволил. Аз мисля, че има много автори, които са рисували много по-рано от брат ми, то портрети на Левски, като Руска Маринова, като Жечко Попов, като Танчо Кунев, като първия портрет на Георги Данчов. Това са, вижте тези портрети какво излъчване имат и направете едно сравнение. Аз мисля, че Тихомир може сам да го направи и то беше излишно според мен. Струва ми се субективна вашата оценка. Така, може би, не знам дали се притеснявате, в крайна сметка може да скочат за дискриминация, за обида най-малкото гей организациите, след като те бяха засегнати в този скандал. Не знам какво мисля. Не се притеснявам. Никога не съм имал някакво намерение, пък точно да насочвам някакви стрели към гей организацията. Всеки си има право на съществуване, но аз не виждам тук защо трябва да се свърза директно портрета с гей организациите. Ами ще разберем сега кой го свърза. Благодаря ви, господин Дочев. Чухме Спас Дочев, директора на Ловешката художествена галерия. Да чуем сега и позицията на художника на тази скандална творба. Да кажем само, че този скандал тръгна от 24 часа. Колегите вчера излязоха с тази новина на първа страница. Първо господин Дочев спомена портрета, който е правен от Данчов на Левски. Правен в много по-ранен етап от живота на Левски. Апостол е много по-млад и е далеч от по-нежни черти. Ползвал съм снимки от по-късен етап на Апостола. Истината е, че това, което ние имаме като представа за Апостола, всъщност не е точно лицето му. Фотографите от тогава са с отвратително качество, откровено. И всъщност това, което ние познаваме, са сенките, които са под устните, под носа и под очите, от подвежните дъги, отчасти очите и очертанията на лицето. Ние не познаваме лицето на Левски. Аз си направих труда, спомням си, че от уроците по литература Апостолът в премеждие на Иван Вазов включваше описание. Около 25 годишен рус сивлок, мършав, среден ръст. Най-много гледай очите, казва Али Чълж в този разказ. Сиви, много сиви. За устни нищо не се споменава. За устните от фотографите наистина не се вижда нищо. Почти нищо, виждате само горните очертания, така че се наложи да съчетая няколко фотографии и портрета на Данчов, който наистина е по-нежен от този. Тоест, наистина е мършев, точно по описанието на Вазов. Предполагам, че е ползвал това. В смисъл този портрет, за да опише литературния герой. Чувствате ли се цензуриран от това? Цензуриран, да, защото всъщност няма комисия в Ловеч, която определя кои неща да висят на есен салон и кои не. Значи съществуват уредници в галерията, които редят и един директор, който вижда нещата. Няма мои колеги в Ловеч, които са завършили с мен в Търново. Това, което той го каза, не е вярно. Аз нямам колеги в Ловеч, които са учили с мене в Търново. Няма кого да пита. Значи по телефона, първоначално, господин Дочев каза, питайте колеги, те ще ви кажат. И тогава съм наложил се представя, че съм редактор на определен сайт и казах, питам ви съвсем официално, ми кажете своята позиция. И той тогава започна да се избърква и започна да говори какво ли не. Служител на галерията ли е одобрил картината? Значи те не се одобряват. Това е идеята на сините салони. Три картини могат да участват от Значи няма Вие критерии. представяте тези три? Да.
И както, между другото, няма художник-любител. Или си художник, или не си. Аз просто не си вада хляба с рисуване. Но когато аз рисувам, аз подхождам супер сериозно към това, което правя. Но вие сте завършили това, участвали сте в това, доколкото разбирам, имали сте и някакъв успех по света. Дори да не си завършил, ти или си художник, или не си, или можеш да рисуваш, или не си. Значи нямам претенции с портрета, че съм бил 100% удостоверен. Но това трябва да го решат хората в галерията. Значи не може определени хора, които са члена на СБХ, да определят кои имат допир до публика. Защото аз този портрет, ако го оставя в магазин, той има допир до клиенти, не до публика. Има голяма разлика. В галериите влизат точно зрители заради изложбата. И на 100 човека да не хареса този портрет, но на един да хареса, той е правен заради този един. Това е. За първи път ли рисувате Левски? Защо решихте да го изобразите? Че имаше честване тази година на Апостола. Ден или два след честването бях в Ловеч, в европейския град Ловеч. Ирония усещам. Да, има ирония, да. Та около паметника на Левски пасяха 2 магарита. Паметника е в Ловеч, не извън Ловеч, в полето. И туристите снимаха магаритата, не снимаха Левски. Това беше причината. Усещам много обида в гласа ви. Гняв, обида. Гняв. Гняв към това, което се случи. Какво ще предприемете, за да изчистите по някакъв начин Нищо, някакво да предприемам. Върху имиджа си? Значи, по принцип има си едно поколение художници, които си е от времето на колонизма, което си е несменяемо, което определя кой какво може да рисува, кой е талон и кой не е. И защо в тях не се мешаме, месим. Но не бива да бъдем спирани да показваме на други хора. Благодаря ви.